Опасни ЖП релси. Причината – кражбите от инфраструктурата на железниците, които са за стотици хиляди левове. Най-често обект на посегателство са болтовете и гайките по релсите. Още сега от Николай Василковски. Здравей, Ники. Когато говорим за крепежни елементи по ЖП инфраструктурата и най-вече за болтове и гайки, имаме предвид ето тези неща. Ще огледам само за влак, да не ме помете нещо. Ето един пример, където този крепежен елемент на практика е счупен. И според наши зрители, които ни изпратиха и други сигнали, тези неща са опасни. Обаче, реално, създава ли това опасност за хората, които пътуват в тези влакове? Нека да видим. Казанлък, бивш служител на железниците, ни показва участък от подбалканската линия. Всеки ден тук десетки влакове летят с 70 км в час. Гайки, федер, шайби, планки, всичко е разместено. Самите траверси са на криво, което значи, че те вече са на път за да се измъкнат. Николай е запален трейнспотър и постоянно снима влакове. Обикаля цялата страна. С него тръгваме по ЖП линията София-Перник. Първа спирка – квартал Захарна фабрика. Това е на почти всяко междугарие, което не е минало ремонт. Това го има даже на места и по-зле, защото тези скрепителни елементи си липсват. Бетона подава, чупи се, след това релсата навлиза навътре и това е предпоставка за голям инцидент. По същия начин изглежда международната железопътна линия малко по-на юг. Намираме се в района на гара Драгичево, където ето вижте, този болт може свободно да бъде изваден. В подобно състояние са почти всички дървени траверси в района. До 23 май участъкът между Захарна фабрика и Горна баня ще претърпи ремонт. А след сигнала на Нова телевизия край Казанлък болтовете бяха затегнати. Кантонерите, които наблюдават за опасни места по линиите, обаче не били достатъчни, обяснява един от тях. Не може навсякъде човек да поддържа като трябва. Удължиха участъците. То се иска работна ръка. Имаме така известни пропуски, които с наличния персонал се стремим да отстраняваме. Километър релсов път има над 13 000 крепежни елементи. Дори над половината от тях да липсват, влакът може да мине безопасно, смятат експерти. При кражби обаче картината може да стане далеч по-страшна. Именно така миналата година влак дерайлира между гарите Яна и Мусачево. Само от началото на тази година вече са регистрирани над 120 кражби на стойност над 600 000 лева.